Качваш се на стола. Слизаш. Казвам ти, животното. Животното. Гледай добре. Така. Качваме се пак на стола. Хвани катеричката с другата ръка. Да ме държиш. Намаваме, нали? Можеш сам? Добре, аз съм тук за всеки случай. Браво! Оставяме катеричката. И сега. Чакам долу. Добре, отдолу. Тези да ти пречат. Браво! Най-трудното изкара. Така, ако да го повдигнем, че тук е Не. масата, нали? Це, Масата пречи. Це, Браво!